Българите са много пари и много връзки. Ето, тук е някога, 1915 година, стояха гвардейци, хубави момци с извадени саби. До тях стояха агенти от Държавна сигурност. Обществена безопасност тогава се казва. До тях бяха офицери от гвардията на Фердинанд. Най-доверените му и най-силни и честни хора. Ето, през тая врата, сега заключена на вехи, е минал и Фердинанд, облечен в параден мундир, с сабя, придружен от 8 гвардейци и 12 офицери от военното разузнаване. Те са били неговата лична охрана. Фердинанд влиза и заварва 4 души, 4 богати българи, които са го чакали. Това са били доктор Васил Радославов, министър-председател на България, Чолмаков, Терехелиев, Гостакиев и Евдоким. Евдоким мълчи. Той е бил военен погребник, но той е имал 29 милиона златни лева в две банки на София. Фердинанд го използва като свой съветник и го допусна на това съвещание. Това съвещание трябва да реши въпроса България да влезе на Първата световна война и да не влиза. В какво положение се намерят тях? Финансово, военно и най-важното стопанско. Защото България е загубила войната в 1913 година. Отнети и са земите Беломорска Тракия, Македония, Добруджа. За България останала само 5 милиона. И тези 5 милиона ще се решават да отиват на страната на Германия и Австро-Унгария. На страната на Тройния съюз. Тройния съюз е бил тогава от Турция, Германия, Австро-Унгария. И България се залепва за тия бедни, оскъдни държави, които са мислили само за себе си, но не за своите съюзници. Фердинанд открива съвещанието със следните думи. Господа, приятели мои, съветници мои, учители мои, обръщам се към вас за съвет и за преценка, трябва ли България да влезе в Първата световна война или не трябва. Тук в този салон е заседавал някой съветът на княз Батенберг. Тук в този салон се решава той да бъде детрониран и изпратен в Германия. Тук в този салон аз лично приех моя скъп приятел Стефан Стамболов и му се доверих и го натворих да състави своето първо правителство. Това стана на 20 август 1897 година. Аз тук искам вашата дума. Всеки един ще се изказва както поискам, ще каже каквото иска и най-важното да даде съвет какво да се прави. Да влезе ли България в войната или да не влиза. Войната бушува от 1914 година. Не са заангажирани най-великите държави. Русия, Германия, Австро-Унгария, Англия, Франция. Ние с кого ще отидем? Изведнъж се надига генерал Рачо Петров Стоянов, един от най-богатите българи. Генерал, човек с милиони и милиарди, мъж на най-богатата жена, която е била трупана в злато и е плувала в злато. Султана Рачо Петрова. Рачо като негов доверен човек и като негов предан слуга казва: господарю, може да се доверим на вашата дума. Където кажете вие, там сме и ние. Тръгвате наляво, тръгваме наляво. Като тръгвате надясно, тръгваме и ние надясно. Вие сте нашият върховен вожд. Вие сте нашият учител.
нашия покровител, нашият приятел. Вие мислите за България и ние не сме за България. Кажете вие на къде отидем и ние ще отидем. Фердинанд го прекъсва. Не е така. Не за това повиках тук да чуя вашето съгласие. Аз искам да чуя вашата дума. Състояние ли е България да води война? Тя загуби една война. И то страшна война. Загуби 50 милиона златни лева в брой. Те бяха отдъчени от румънци при завземането на България от Румъния. Румъния окупира България, задигна всичкото злато, всичките пари, всичките жита и запаси на армията. Румъния не обра и не взема и Южната България.